Здравей, маги! Ще си говорим днес за конфликта, но не точно конфликта в Украйна, глобалния конфликт и ролята на Черно море, тъй като това нас най-пряко ни касае. Все пак ние сме черноморска държава. Наскоро излезе една публикация на New York Times, в която се казва, че Черно море е станало епицентър на конфликта между НАТО и Русия. Така ли е и да очакваме ли по-сериозна ескалация в нашия регион? Да, видях тази статия. Тя почива заедно с други подобни статии в англоязичната преса. Почива на Черноморската стратегия на Съединените щати. На 27 юли, т.е. преди две седмици и нещо, Сената прие акт, т.е. закон за изпълнение на Черноморската стратегия на Съединените щати, в която е казано, че Черно море е от crucial, т.е. жизнено важно значение за националните интереси на Съединените щати. Т.е. след като е приета вече стратегията, приет е закона, който изисква да почне нейното изпълнение, значи до към края на септември, в началото на октомври, това изпълнение ще започне. Какво представлява Черноморската стратегия? Ако си спомняте, в края на миналата година сенаторът републиканец Мит Ромни и сенаторката Джин Шахин внесаха в Сената проектозакона, който беше приет сега в края на юли, за изпълнение на тази стратегия. Малко по-късно, през март, Майк Търнър, републиканец-конгресмен, и Бил Китинг внесаха аналогичен законопроект в долната камера. Сега тези два законопроекта са обединени. Сенатът ги е гласувал и в обяснението четем, че след като свърши августовската ваканция на Капитолия, т.е. началото на септември, този закон вече ще бъде внесен в Белия дом за подписа на президента. Това ще стане вероятно в първата половина на септември и оттам нататък изпълнението на стратегията започва задължително. Казано е в стратегията, че в Черно море Съединените щати трябва да установят американска ескадра. Колко кораба ще бъдат в тая ескадра, не е уточнено. Но, цитирам, ескадрата ще бъде свързана с постоянна военноморска група на НАТО. Тоест, ще дойде ескадрата на Съединените щати в Черно море, ще се присъединят други натовски съюзници и ето ти постоянна военноморска група на НАТО с цел да бъде изтласкана Русия от Черно море, тъй като е написано, че тя е агресор. Интересното в тази стратегия е, че на няколко места Русия и Путин се споменават заедно с Китай и Си Цзинпин. И Си Цзинпин бил заплаха за американските интереси в Черноморския регион. Въпреки, че е на 4000 км далеч, той заплашвал интересите и в Черноморския регион. Значи първо ще имаме ескадра или по-точно в по-разширения мащаб ще бъде постоянна военноморска група на НАТО. Подчертано е, че за целта трябва да бъде преодоляна позицията на Турция, тъй като Турция е позителя на проливите по конвенцията от Монтреал. Да, точно това ще я да питам, какво става с тази конвенция в такъв случай. Тази конвенция е спомената на няколко места, като изрично се казва, че Турция, коварно е обяснено, Турция може много да се съпротивлява, аз го преразказвам със свои думи, но ето на, в случая с членството на Швеция, тя направи U-turn, направи обратен завой. Един вид може да направи обратен завой и за конвенцията от Монтрео. Въпреки това, това стои като пречка. Подчертано е също така, че
стратегията на американците за Черноморския регион въобще, там е включена, например, и Молдова, която няма излъз на Черноморе, но тя е там, тя се опира и на Триморието, на инициативата Триморета, която трябва да така обезпечи американските интереси в регион, започващ от Балтийско през Черно море, Средиземно море, че до Адриатическо море. Това е стратегията, която показва, че Черно море вече не е акватория прилежаща към бойното поле Украина. Черно море е част от бойното поле и ние виждаме как те вече се сблъскват, включително с полети на американски самолети, които вървят точно по границата на Крим или навлизат много често в въздушното пространство на Крим, тъй като те обявиха, че Крим е украински, а не е руски. Това е ясно. Имаше и инцидент с един британски кораб, ако си спомните, преди година и половина. Руснаците също реагират. Те разиграват военни игри в Черно море, в акваторията на Русия и Украина, и определиха една зона, в която, временно не допуска корабоплаване според конвенцията от Монтрео. Нали така? Според конвенцията от Монтрео, външни не черноморски страни могат да въвеждат свои плавателни съдове през проливите в Черно море, само при условие, че те останат там 21 дни. Сега с тази стратегия се търси начин за установяване на постоянно военноморско присъствие на НАТО. Как ще бъде преодоляна съпротивата на Ердоган? Тук е въпроса. Преодоляят ли тази съпротива? Настъпват тежки времена. Той Тагарев също говореше, че тая конвенция от Монтрео не съответства на плановете ни, трябва да помогнем на нашите съюзници, да разположим повече американски сили тук и така нататък. Да. Той направо си го каза, че въпреки, тук трябва да се подчертая, въпреки конвенцията от Монтрео, ние трябва да осигурим условия за присъствието на военноморските сили на нашите съюзници, разбирай, да, американците, за извършване на разузнавателна дейност и за увеличаване на многонационалните сили на територията на България. Тоест, той директно ли каза, че България ще бъде окупирана и по суша, и по море. Въпросът е къде ще домува тази черноморска ескадра, и той е въпрос да си зададем. Къде може да думува? Най-удобно за тях е да окупират нашето Черноморие около Бургас, защото Бургас има широк, удобен, комфортен залив. Заради това прекратиха концесията на Росенец, нефтеното пристанище, там където са американците, нищо руско не може да има. Те ще ликвидират, според мен, и дейността на Нефтохима. Нефтохим Бургас, това е най-голямата рафинерия на Балканския полуостров, което може да означава, че ще разорят България, тъй като Нефтохима осигурява 25% от приходите от косвени данъци в хазната на България. 25% от приходите от ДДС и акцизи ги плаща Нефтохим. Отделно от това, вече от година някъде, Нефтохим плаща и 33% от печалбата си. Това е фонд солидарност, така да се каже. Ликвидирайки рафинерията в угода на американците, те ще изправят България пред тотален фалит. Да не говорим, че ние губим нещо толкова стратегическо, като Бургаското пристанище, Бургаския залив. Там вече няма да може да се извършва търговска дейност. Ако, казвам, ако американците изградят военноморска база в Бургаския залив, както още преди 4 години предлагаше Соломон Паси. Тагарев не е нищо повече, освен една имитация на този ястреб. Соломон Паси. Същия, който писа на
американския президент, че българския лев трябва да бъде кастриран. Разбирате за какво става дума тук, нали? Говореше се за разширяване на база Атия, военноморската база Атия, но ние имаме и още един координационен център във Варна, който го спрягат, че евентуално може съвместно с румънската страна, които също имат разположени части, нали, маркети има и така нататък, има бази. Според вас, коя от двете ще се даде приоритет? Аз мисля, че те ще окупират цялото Черноморие, Черноморската ивица на своите съюзници, без Турция. Просто защото Турция защитава националния си суверенитет. Турция се управлява от един изключително прагматичен лидер. Там те няма да бъдат допуснати. Но България, Румъния и остатъците от Черноморското крайбрежие на Украйна ще бъдат окупирани. Там търговски, граждански и всякакви дейности няма да могат да се вършат. Сега, какво ще си изберат? Пак ще кажа, според мен те ще изберат Бургаския залив, Атия вече имаме там военноморска база. Наблизо са складовете в Айтус, които са четвъртата база на американците в България. Съвсем недалеч е летище Безмер, Ямболски окръг, община Тунджа, мисля. За тази база малко се говори, но не е случайно това. Там пистите бяха разширени така, че да могат да приемат американски самолети. Ако си спомните, когато тук дойде Лойд Остин, министъра на отбраната на Съединените щати, той не касна в София, той касна в Безмер. Да. Още когато беше сключен договора за четирите американски бази, 2006 година, в списание Foreign Policy, това беше, нали, 2006 година пролета, излезе една статия, кои са най-важните бази на Съединените щати по света. Шесте най-големи бази. И на четвърто или пето място беше сложена базата Безмер. Заедно с Гуам и Сан-Диего. Толкова им е важно. Въобще сред шесте най-важни бази не присъстваше Бонстил в Косово. Безмер е изключително важна за тях. Не случайно тя е разположена недалеч от морето, от бъдещите военноморски бази. Дали ще бъдат в базата ще бъде в Бургас или във Варна или в Шабла, е все едно. Най-вероятно в Бургас ще бъде, защото там е най-удобно. Но те са на буквално няколко десетки километра от морското крайбрежие, така че се оформя мрачно бъдеще за България. Тя ще бъде окупирана от многонационални сили, ще бъде отнето от българската икономика и българската национална сигурност и нашето крайбрежие. За Варна. Варненския залив е по-тесен и по-неудобен от Бургаския. Да, там има координационен център. Той е разположен на колко? Няколко десетки километра от другата военно-въздушна и военноморска база на американците в край Констанца. Румънската база Михаил Когълничано имам предвид. Тоест, очертава се Черно море да стане гравитационен център на тази война, която няма да спре дори и Киев и Москва да подпишат примирие. Русия ще бъде непрекъснато подяждана, атакувана. Вероятно конфликта, войната в Украйна ще релаксира до някакъв замразен конфликт. Тя няма да спре скоро и ние трябва да се подготвим за това. Когато говорим за Черно море и за нашите води, било то териториални или както напоследък започна да се говори за нашата изключителна икономическа зона, стана въпрос и за това, особено след срещата Украина-НАТО на съвета и след прекратяването на зърнената сделка, че руснаците провеждали учения, нали, така съобщиха и в НАТО, провеждат си учения и блокирали някаква част от нашата изключителна икономическа зона. Обаче, всъщност по
международното право, което е фиксирано за разпределението на, на тези зони, пише, че на, там на определено стояние 200, мисля, че беше 200 мили, да, се определя, но тъй като Черно море е малко, се разпределя с, с поразумение между страните. В смисъл няма за всяка страна толкова пространство напред. И всъщност нашата изключителна икономическа зона, най-източната и точка, се приближава доста към Крим. Всъщност не съвсем до териториалните им води, но доста се приближава. Сега те казват, че по-към нас правят и отчения, заплашва ги с някакви действия на Алианса. Вие как гледате на тази разправия около тази блокада в икономическата зона, тези учения, които се правят там, които навлизат в част от нашата изключителна икономическа зона? Тази разправия ще има ли някакво развитие по нея? Да, току-що казах, че войната в Черно море ще продължава. Да. С променлива интензивност, с върхове и спадове. Ще има провокации, ще има диверсии. А те какво могат да направят? Как ще ги изгонят от тази зона? Тя не е в наши териториални води. Пуснали се си заявления хората, удължават си го. Какво могат да направят? Как могат да им кажат да се махнат от там? На руснаците ли как могат да кажат? Те не... Може да им кажат или да не им кажат, но могат, например, да атакуват руски кораби, което и правят в момента през украинците. Тия надводни безпилотни морски дронове какво са? Колко пъти беше атакуван Керченския мост? Те няма да го оставят на мира. Керченския мост ще направят всичко възможност да го сринат. Дали ще успеят, зависи от отбраната, която руснаците могат да осигурят, но то е уязвима точка. Покрай тази разправия около икономическата зона, мисля, че Капитал излиза с такава статия и такива ни разсъждения. Ето, видите ли, те влезли в нашата икономическа зона, защото ние нямаме такива ракети, с които да ги обстрелваме. Все едно, ако бяха влезли на румънците икономическата зона за някакво време, те какво ще ги обстрелят с ракети открито? Не, разбира се, това е... Един вид въоръжавайте се. Да. Да, търсят и смучат от пръсти някакви аргументи, за да разположат американско оръжие тук на нашите брегове. Имайте предвид, че американските бази, военновъздушни, военноморски, сухопътни, имат задължително статут на екстериториалност. Това вече не е наша територия. Това е американска територия. Територията, на която е базата, е американска територия. Там българските или каквито да било други закони не важат. Там е в сила американския закон. И ето ви един закон, мисля, че го споменах преди малко, акта 804, който беше внесен в долната камера на Конгреса, който обявява, заедно с другия законопроект в Сената, обявяват Черно море за стратегическа зона на стратегическите интереси на САЩ. Ние няма да имаме думата, никой няма да ни пита дали да въвлекат България вече като една територия, дали да въвлекат българската територия, да я присъединят към бойното поле или не. А започна ли това въвличане? Защото се появиха, както казахте вие, нали, атакуват се с безпилотници, такива надводни дронове. Бяха се появили ни съобщения, че недалече от Варна и Бургас, три катера, сега не знам дали е на 100% вярно, но бяха писали за три катера, които, такива пак безпилотни, са били унищожени от руската страна, опитали се да атакуват руските кораби. Да. И те всъщност, откъде са минали? През нашата икономическа зона, тия въпросните катери. Никой не знае точно откъде, не се споменава, тук се покрита този въпрос, но ако от наши териториални води или от икономическата зона, използвайки обстрелваме, това ни въвлича. Изключителната икономическа зона на дадена държава не съвпада с териториалните води. Те не са навлизали в нашите териториални води. Да. Може да са ги ударили от международни води. Защото в средата на Черно море има един участък, който е международни води. Да. Но то не е въпрос само до тия дронове на украинците. Все пак да не забравяме, че те успяха да потопят флагмана край цара Москва. В момента, преди седмица, може би, удариха друг
друг флагман на руския Черноморски флот. Те атакуват кораби. Руснаците няма да стоят с кръстени ръце, те ще организират огледални удари, както се казва. И войната, всъщност, тя вече се води в Черно море. Черно море вече е бойно поле. Това не може да има никакво съмнение. Ние не трябва да говорим в условно наклонение или в бъдеще време дали ще стане част от бойното поле. То вече е. Икономическата зона не е част от териториалните води, но наскоро се появи една карта, която ми се струва, че ако не навлиза в териториалните води, то поне е много близо. Отново се предлага някакъв коридор, съвсем близко в най-западната част на Черно море, да минава коридор за зърно, понеже спряха зърнената сделка. Но както знаем, през този коридор се кара не само зърно. Ето, да, в Турция така се взривиха и ние. Зърното се взриви в Турция, пък и на няколко кораба бяха открити остатъци от взривни вещества и така нататък. Ако това се допусне през наши, вече не икономическата зона, а териториални води, да минават такива кораби, това би ли било също елемент от въвличането ни? Очевидно, но България ще допусне всичко. Щом става дума за Украина, т.е. за интересите на Съединените щати, корабите ще минават през румънски и български териториални води, за да излязат след това през Босфора в Средиземно море. Разбира се, че е опасно, защото Русия се подготвя, поне според мен, да стигне до Одеса. Самия факт, че тя бомбардира пристанища като Рени, Измаил и Килия ли беше, което е недалеч от Одеса, показва, че тя е готова да, както те се изразяват, да окупират, да сложи под свой контрол и тези пристанища, които пък са врата за търговия, за износ, за внос през делтата на Дунав. Трябва да ви кажа, че още когато започна войната, съм писала и говорила в моя канал в YouTube отвъд заглавията, че Русия ще се стреми да стигне до Одеса, за да се прехвърли след това до границата с Молдова и да вземе под своя щит, под своя закрила и Приднестровската република в Молдова. Това е една непризната република, в която живее руско население. Не рускоязично, ами си направо руснаци. И така ще завърши в руски интерес, ако трябва да говорим. Това би бил логичният завършек на тази война. А дали света ще признае териториалните придобивки на Русия и да не ги признава, какво от това? В света има десетки замразени конфликти. Някои от тях са по на 60-70 години. Вземете Кипър, например, Северен Кипър и Република Кипър. Има световна асоциация на непризнатите държави, която, доколкото зная, има статут на наблюдател в ООН. Тук може да сложите Република Сръбска, Абхазия, Южна Осетия, Приднестровската република и така нататък, и така нататък. Десетки са. Тогава Русия може да приеме най-добре за интереса на Руската федерация е този конфликт да релаксира до замразен конфликт. Но след като си вземат Одеса и Приднестровието? Ако им бъде позволено, да. Защото пък очевидно е, че Съединените щати не биха позволили Русия да обяви победа в тази война. Това ще е за тях истински крах. Една унищожена, фактически ликвидирана украинска нация, една страна като Украина, превърната в гробище, над което Русия тържествува. Това е най-лошия им сън. Те ще правят всичко възможно, войната, пак ще кажа, ще продължи поне до 2300, а може би още по-дълго,
ще правят всичко възможно, за да поддържат този конфликт и да преследват всяка възможност да ударят Русия. Но вие говорите за глобалния конфликт, а не конкретно за бойните действия в Украина. Като... Не глобалния конфликт, говоря за регионалния конфликт, за войната в Украина говоря. Да, а глобалния конфликт, какво да кажем за него, то няма такъв все още.